И здравейте хора, аз съм Words. Да. И днес ще ви покажа как да си сложите хак на Minecraft за 1.8, за версия 1.8. Версията е по ваш избор. Нека да пренатковаме, да минем към другата част. Сега аз съм се приготвил, съм отворил браузъра. Само да видя нещо. Това. Ще има линк към този клип. Показвам така. И си тук ще избирате хак. Аз ще избера кой е точка. Тъй. Натискате това. Всичко ще го има в описанието. Ще има това и друго. И друго матч няма да има. Тъй. Чакайте да се свали. Така. Пишете апдата, влизате в компютъра или в старт менюто и пишете дата. Опа. Пак сгреших. И в точка Minecraft versions и правите следното нещо. Правите на това е така малък и това също на малък и прехвърляте това. Само това. И сте готови. Само да така. И отваряте това. И ето вече го имате. Това вече беше, че само да видя дали работи, да покажа дали работи. Направо, когато такова вече е заредило на всичко, ще се върна. И тук сме, сега ви излиза това. Не на всички хакове излиза така. Да. И тук спишете това. Username и пасворда. Чакай, реших. Дон, искате дон и чакате да нареди. Ще се върна, когато зареди. Хора, на мен нещо не ми става, не ми отговаря Майнкрафта. Сигурно е заради интернета.
Не знам. Но май работи. Дай ще кажа, че работи. Да. Това беше всичко от мен. Аз бях Лърц. Ако ви харесал клипа, можете да лайкнете за още такива неща. Само така. И това беше от мен. Чао!